Здравейте! Сега ще ви покажем как навиваме с маша косата, която предлагаме. Взимаме кичур, използваме обикновена маша, в случая ровента. Отделяме сравнително средно дебел кичур. Може да сложите лак или пък като за начало първо да навиете и след това да напръскате с лак, за да не утежнява все пак самия кичур. Задържаме около 20 секунди. Все пак косата не е 100% естествена и няма как да постигнем тези огромни букли, които повечето хора се представят. Нека все пак нещата да са ясни. Това е коса за сгъстяване, за удължаване и за много леки, приятни кадрички, които могат да добавят един закачлив вид на вашата коса. Това е коса от смесен тип и резултатите, които търсим от нея, са съвсем различни от естествената коса. Няма как за 70 лева или за 50 или за 40, както масово се предлагат варианти и разновидности на смесени типове коси, различни от естествената, да постигнат резултати, които отговарят на напълно 100% естествената коса. Ето. Получаваме малки симпатични кадрички. Ако искате, примерно, да бъдат малко по-силно подчертани, пръскате с лак. Ето сега ще направим още една. Ето я. И отново ще задържим. Ето така. Изчакваме. Много е важно да имаме правилна преценка за нещата, тъй като повечето хора, както преди малко споменах, очакват боядисване, изросяване, потъмняване, къдрене и всякакъв вид стилизация на точно този тип коса. Той е предимно насочен, както споменах, към дължината, към удължаването и към сгъстяването на вашата коса, като резултатите всъщност са много добри за класът коса. Както споменахме, тя не е естествена, не очаквайте резултатите, които се появяват при естествената коса. Това е много голяма грешка на повечето хора, на повечето млади момичета. И не само, просто трябва да стане ясно, че има разлика в типовете коси. Ето това е резултата.